Днес ще се върнем към класиката Черната спирала. Днес ще ви представя една много бърза семпла визия, подходяща за всеки повод. Отново ще използвам една от най-големите палитри на Монреф и ще взема светъл мат цвят, с който ще озаря зоната под веждата. Ще поставя също така тук от вътрешния край на окото. Взимаме ето този мат нюанс с пухкава четка и нанасяме внимателно по сгъвката на окото на отворено око, за да виждаме докъде стигаме. За лек блясък нанасям този бронзов нюанс на подвижния клепач. С агловидна четка и черния матов цвят ще направя една бърза очна линия, която ще стои по-естествено, след като е постигната само с сенки. Гледам внимателно право напред, за да знам как ще изглежда линията на отворено око. Маркирам. Внимателно с нокъчето можем да издърпаме краечето, за да го заострим. И на отворено око, обръщайки на обратно четката, свързвам до средата на клепача. Действам поетапно, за да не прекаля. Ще използвам любимата ми Vortex.